Здравей YouTube, аз съм Голбоя, това е Dърки 0306 и днес това е неговият сървър, ще го разпространяваме, в който ще го кача в YouTube и се надяваме да наберем хора. Кажи нещо и ти. Правят ми вижте мазета. Да покажем спауна. Аз ще видите нещо много яко. За сега това е спауна. Но известно време ще го направим и по-хубав. Мъртвите човек. Няма ларп, както виждам. Кажи какви команди има. Команди? Да. Напиши това. Чакай, бе. Дай на колене и натисни тап. И ще виж какви команди идва. Дели? Redstone, Scroll Smite, Teleport. Както виждате, той за сега още не е сложил командата LARP, но след време сигурно ще сложи. Аз скоро го направих, трябва да сложа плагини просто. Да. Но иначе има Home, Set Home, но още няма логин. Така че той и тези плагини ще ги сложи. И сега заведи на някое хубаво място. Спауна, както виждате, го видяхте. А как ще изходят хората на Survival? Малко. Чакай само за малко. И тук може да си печки, да си слагате неща. Ето тук може да си взимате разни неща. IP-то ще го напишем в описанието. И сега да разгледаме навън. Натисни топ, бе. Чакай. Чакай, бе, чакай. Къде е натисни? Къде? Чакай. Ето, както виждате, това е и тук почвата се Пишеш на колене и топ. Да. За да отидете на Survival, пишете топ и отивате. А как да отидат на Survival да почнат? Какво да трябва да напишат? Как започва Survival? Еми да започнат Survival да играят. Не да си... Game от 0 и почваш и си почват, си строят къщи и така нататък. Пишат Game от 0 и почват. Така ли? Да, е така. Да, бе, знам. Да, пишете наклонна черта. Картения вариант. Ето така пишете. На точка, наклонна черта, game mode 0 и почват. Не точно Game Mode, а гама. Да, седна. Еми... Друго какво да покажем? Ами, чакай са. Само ти кажа с Богом. Какво е това? Както виждате, това не знам какво е. Какво е това, бе? Сега ще разбереш. Оушът. Къде отидо, бе? В лавата живе. Да, както виждате, това е ада. Друго да покажем на зрителите от YouTube. Да. А? Да. Какво? Няма сам. Чакай само. Спауна вече го показах. Не, друго.
И само да ви кажа, първите, които са, двамата, които първи влезнат, получават Админство. Да, админство. Не модераторство. Да знаете, с който е 24-тия го правя админ. Кой? Който стане 24-тия ми посетител го правя админ. Да. И по негово желание ще прави другите админ. Да, само двама може да направи админ. Добре. Защото иначе много ще станат, да. Да. Да знаете, има set, home, но няма още плагини за логин и регистър. Вече го каза, но... Нищо. Престорите не съм чувал. Да. Ти едно почна за нощно виждане. Дръж. Но то не е нощ. За нощно виждане. Друго има ли какво да покажем? Друго има ли какво да покажем, бе? Чакай, да ще направя подземие. Шет. Следи. Добре, благодаря. А кога ще слагаш? Иди в ония край и приеде колкото можеш по-навътре. А кога ще направиш, кога сложиш команди за LARP? Сега ще сложа. Намерил ли си ги? Намерил ли си ги? Не, но ще сложа. Така, значи ще има LARP PvP, LARP Shop и такива. Ще направим всичко, нали? Да, бе. Дай сега надясно. Чакай. А за логин? Кога ще сложиш? Ще сложа, бе, човек. Добре. Но време за всичко. Да. От World дали излезна? Пускам се видео. Чай сам. Това какво ще? Сега разбереш. Смятам да направя магазин. Шоп. Или арена за пиене. По-добре направи шоп. Ама не е от такъв материал. Направи по-хубав. Ще го направя private и когато искат да си купат нещо, се телепортират при мене. И аз ще им дадат това, което исках. Направи стените от дъма. Окей. Или направо тук ще сложим шопа. Да е. Като сложим командата, плагин. И ако имате някакви предложения за плагини, казвайте. Да, прави. И може да ви направим олнари. Да. Защото нали сте помогнали все пак за сървъра. Това на какво да бъде? Какво? Това на къв да бъде? Това ще също. Тавана. Тавана. Аз предлагам да е Глонстон, защото... Добре. Всеки ето няма сполщани като аз. Това такова. Добре. Добре, готово. И сега почваме да слагаме често и фотока. Да. И ще ги наименуваме с полшани подобни фотока. Или ако искаш, то с табелки ли се правиш? Често.
Къде бях? Не. А да знаеш, спално ти го слагам тук. Кое? Това спално го слагам тук, моя си е там, където се появихме първоначално. За да не изгубя място, това ще направя един сигнализатор отгоре. Окей. Чули? Да, бе, да. Се надяваме, че този път ще тръгна. Колко минути направи този клип? 10. Значи трябва да действам бързо. Добре, къде е сигнализатора? Добре, де. А как да го направя? Имам предвид. Как Как да го да... направиш? Кое да направиш? Нали честовете за шопа? Ще чакай, бе, сега ще дойде при теб. Нали да слагам разни неща, ама как? Нали трябва да ги купуват? Да, ще ги направим private. Да, ама... Имам предвид тук, нали трябва да бай нещо такова. Да, бе, чакай. чест. Ти си креатив, нали? Да, да. И сложи два чата един до друг. Да, и сега горе пишеш еди фости там. Виж. Няма пишеш... Чакай. Да, напиши... Не, напиши го private. Не така, private. И тук ще запишем какво представлява. Или да, по-вред тук отпреда. И отпред пише какво представлява. И така. А тук имаш ли пари? Такова за пари. И честно казано не. Чакай да видя. Но ще направи и това. Имаш, бе. Имаш мъни. Има ли, бе? Да. Акорд. Как се пише бай да купуваш? Ой. Как? Я ме го напиши. И аз така го пиша. Да не е грешно. То сигнализатор с колко такова се правиш, бе. Бай. ГМ. 200. А ти нямаш команда за бай да купуваш? Не ти казвам, че ще трябва да направя. Добре. Това беше първи епизод от сървъра на Денислав. Да се видим в следващия епизод. Следващия клип. Да. Довиждане.